В началото на годината започнахме една поредица и искам да я продължа сега. Тя беше за това как вярващият да бъде успешен в Бога. Какви са принципите за това вярващият да бъде успешен в Бога, но не така както човек гледа успеха, а така както Бог вижда успеха. Видяхме първия принцип в Матей 10:24, че ученикът не е по-горен от учителя си, нито слугата е по-горен от господаря си. Тоест, ние не трябва да се мислим и да бъдем с някакво такова надменно отношение вътре в себе си, че можем да бъдем по-горни от Исус. Защото има вярващи, които си го мислят. Вторият принцип пък видяхме в следващия стих, в Матей 10:25, който казва: достатъчно е за ученика да бъде като учителя си. Не по-горен от него, като него, и слугата като господаря си. Тоест, ако започнем да следваме примера на Исус и ако започнем да правим необходимите промени в нашето сърце, ние можем да заприличаме на Исус. По-горни от него не можем да станем, но в посвещението му, в волята му да служи на Бога, в начина му, по който служеше, ние можем да започнем да заприличваме на него. После видяхме третият принцип, че Бог ни предизвиква да бъдем съвършенни, както е съвършен нашият небесен Отец. Видяхме, че съвършен не означава да не правиш грешки, а означава да бъдем хора, които не разделяме другите на праведни и на неправедни. Да бъдем като Отец. Той дава слънцето на едните и на другите. Дава дъжда на едните и на другите. Когато ни накарат да извървим втория километър, ако те накара някой да извървиш един, извърви два. Когато ти кажат да дадеш ризата, дай си и горната дреха. Когато те ударят по едната буза, дай и другата. Когато някой те хули, ти пък го благославяй. Когато някой се опитва да те гони, ти пък ходатайствай и се моли за него. Когато някой те мрази, ти пък го обичай и пази себе си чист. Това беше третият принцип. Четвъртият е, че ако се стремим към всичките тези първите три принципа, ние ще се стремим да не съгрешаваме в мислите си, в делата си и в думите си. Като преди да си помислим нещо, преди да позволим на дадена мисъл да се загнезди в нас, или преди да извършим дадено нещо, или преди да кажем дадено нещо, ние ще си задаваме три елементарни въпроса. Исус би ли държал такава мисъл в умът си? Първо. Исус би ли казал това? Второ. И Исус би ли извършил това? Трето. Видяхме, че е напълно възможно да се живее чисто и свято, отделено за Бога. Напълно е възможно човек да пази себе си и то без да трябва да става монах, без да трябва да се скрива някъде от света. Няма нужда от това. Просто човек трябва да се стреми към това да пази мислите си, да пази думите си и да пази действията си. Да внимава какво говори, какво мисли, какво върши. Така че днес бих искал да продължа с петият принцип, който се нарича себеотрицание. Себеотрицание. Сега себе или себе, знаете, себето, на всеки човек има себе. Нашето себе е това, което ние искаме за себе си. Нашето себе е това, което е изгодно само за нас. Нашето себе е това, което е важно за нас. Нашето себе е това, което ни доставя удоволствие на нас самите. Нашето себе е това, което е приятно за нас, без значение дали същото нещо, което е приятно за нас, може да нарани някой друг, може да унищожи някой друг, може да прецака някой друг. Няма значение. Важното е, че за нас това нещо е изгодно. За нас то е добре. Ако ние сме добре, нашето себе е добре. Но ние говорим за себе отрицание. Тоест, не само на нас да е добре, а и на другите да е добре. Себичният човек мисли само за себе си. Мисли само това, което е изгодно за него или за нея. Обаче Исус каза в Лука 9:23, петият принцип, който иска да ме следва, нека да се отрече от себето си. Нека да вдигне кръста си и нека ме следва. Това е много важен принцип, понеже Исус каза, за да се отречеш от себето си, т.е. ако се отречеш от себето си, това е единственият начин, по който ти можеш да ме следваш. Тоест, вярваш човек, който казва, аз следвам Бога, но живее в себето си и за него или нея е важно само това, което е важно за него или за нея,
Това не е следване на Бога. Затова този принцип е много важен. Да се отречем от себето. Да се отречем от себе си. Това просто означава ежедневно да проверяваме себе си, дали в мислите ни, дали в думите ни и дали в делата ни се вижда само това, което е важно за нас, или присъстват и други хора. Църквата е за това църква, за да може да благославя всички около нея. Ако една църква е затворена в себе си и мисли само за себе си, тя не може по никакъв начин да бъде в помощ на когото и да е друг. А Бог е призовал църквата да бъде тази, която ще носи спасението, изцелението, освобождението за другите хора. Така че да се отречем от себе си означава ежедневно да вършим неща, които помагат не само на нас, но и на другите. Да се отречем от себе си означава ежедневно да се стремим в сърцето си, да имаме такова отношение, че да поставяме другите преди нас. В сърцето си. Тоест, да сме готови да услужим на друг човек, ако се наложи. Да сме готови да слугуваме на друг човек, ако се наложи. Да сме готови да помагаме на друг човек, ако се наложи. Да сме готови да мислим за другите хора. Да сме готови да се молим за другите хора. Да сме готови да бъдем благословени за другите хора. Да сме готови да даваме на другите хора, ако имат нужда. Да сме готови изобщо вътре в отношението си да не мислим само за себе си. Това изглежда като много простичко нещо, ама като трябва да го прилагаме ежедневно, хищ не е простичко. Защото себето винаги дърпа към нас. Себето винаги си иска своето. Например, за Исус се казва в Марк 1 глава, 35 стих, че още много преди да се зазори, те по това време всички ставаха рано, нали? Защото всеки работеше на полето в Израел, но за Исус се казва, че ставаше много преди другите да станат. За какво? За да отиде на някое самотно място и да започне да се моли, преди целият останал свят да се е събудил. Ето това е себеотричане. Тоест, той не си казва, другите ще станат в 8 часа, сега ще навия моята аларма и аз да стана в 8. Не, другите се навиват за 8, той се навива за 6. Другите се навиват за 6, той се навива за 4. Другите се навиват за 4, той се навива за 2. Това е себеотрицание. Защо? Защото като тръгне деня, всички ще се юрнат със своите нужди и той, който е призован да снабди тези нужди, как ще ги снабди, ако самият той не е зареден от Бога? Но неговото зареждане не е за него самия. Неговото зареждане е за да може да посрещне нуждите на другите. Тоест, той отрича себе си и своето си важно нещо, да се понаспи малко, за да може да бъде полезен на другите. На себето му се спи. Кой не обича да поспинка още малко? Кой не си е нагласил алармата за 6:15 и като му звънне, я пренаглася за 6:30? Кой не го е правил това? Нали? Защо? Защото ние искаме да си поспим малко още повече. И това е нормално. Себето казва, сега за какво ще се молиш? Ти спиш, за какво ще се молиш? Каква ще е тая молитва? Ти няма да можеш да се молиш. Ти си заспал в момента. Няма смисъл. Наспи се, после ще се молиш. Така казва себето. И ние казваме, добре, супер. Цак, наспиваме се, ставаме сутринта. Обаче, нали знаете, човек като му се спи, не му се моли, ама като се е наспал едно хубаво и му е приятно едно хубаво, като стане, пак не му се моли. И после себето казва, сега, трябва да си изпиеш кафенцето първо, трябва да отвориш вестника преди, или Фейсбука сега, или отвори телевизора или нещо там, виж какво става насам там, да знаеш за какво се молиш, нали? Дяволът цитира и Евангелието винаги. Хвърли се от тук, защото е писано. Така че изчакай малко, изпий сега едно кафе. Спокойно, има време за молитва. Добре, бе, изпива кафето, Фейсбук, един коментар, един лайк, 2 коментара, 2 лайка, 3 хейта, малко спорове, дебати и така нататък. И какво стана? Изведнъж себето казва, че то дошло време да ходиш на работа, бе. То няма време за молитва. Я отивай на работа. Отиване на работа, себето казва, като се прибереш, ще се молиш, няма страшно. Обаче като се прибереш, ти си скапан от работата. Отпускаш се, хапваш едно хубаво, натъпкаш се здраво, ако си мъж особено, пък и жени, не знам. И себето казва, то станало време за сън, бе, ти утре трябва да ставаш рано. Утре ще се молиш за 2 дена, спокойно.
Лягай сега да се наспиш. Обаче това утре никога не идва. Забелязали сте го? Никога не идва това утре. Утре минава като днес и като вчера и молитва йог. Това е само един пример. Себето ни казва подобни неща, свързани с всяка сфера. С даването, с служенето, с инвестирането в себе си, с посвещението ни към Бога и църквата. Сега си заед, бе. Утре ще го направиш. Ама утрето никога не идва. Това е проблема. Изобщо, като цяло, себето е на принципа моли се, когато ти се моли. Проблема е обаче, че на нас никога не ни се моли, освен ако не вземем решение, че ще се молим. Така ли е? Или себето казва, давай, когато имаш желание да даваш. Аз не съм видял хора, които имат желание да дават от само себе си. Трябва да вземеш решение, иначе никой не му се дава. Или себето казва, отиди на църква, когато почувстваш, че ти е кеф да отидеш на църква. Ма никой не го чувства, това е така от кеф. Докато не вземе решение да го направи. Или помогни на този човек, ако ти остане време само и ако не ти се разбъркат плановете, тогава отиди му помогни, иначе му кажи, че си заед. Така казва себето. Но то никой не му се излиза от топлото на вкъщето или от прохладното на вкъщето да ходи да помага на някой друг, ако не вземе решение да го направи. Така че себеотричането или вдигането на кръста, или следването на Бога, то пък е на принципа моли се и прекарвай време с Бога, без значение дали ти се моли в момента. Защо? Защото когато прекараш време с Бога в молитва, Бог е твоя живот. Молитвата ще те зареди. Ще направи така, че ти да имаш силата, да имаш славата, да имаш енергията, да имаш благодата, да имаш помазанието на Бога. Така че моли се, защото си решил да се молиш, а не защото в момента ти се моли. Никога няма да ти се примоли. И на мен никога няма да ми се примоли, на никой от вас няма да му се примоли, ако не вземем решение, че ще се молим. Себеотричането казва, давай винаги, когато усетиш подтик от Бога. Когато минеш покрай някой или когато някой роднина ти каже, че има нужда от нещо или когато някой си от някъде нещо и Бог те подтикне в сърцето, дай! Ако ти не вземеш решение, няма как да стане. Но себеотричането казва, дай, ако усетиш подтик от Бога. Дори да не ти излязат сметките след това. Бог винаги ще ти възвърне многократно повече. Дай, защото Бог те води, не защото някой друг ти казва. Не говоря да го правиш, защото е така. Говоря, ако усетиш в сърцето си, ако Бог те води, да прави го. Себеотричането казва, отиди на църква, служи, посвети се, макар да изпитваш неудобство, макар да изпитваш страх, макар да изпитваш срам. Никога не можеш да победиш тези неща, ако не го направиш. Всичко става с решение. Себеотричането казва, помогни на човека в нужда, дори да ти отнеме време. Защото иначе какво ще правиш, ако му кажеш, зает съм? С какво си зает? С телевизията, с Фейсбука, с някоя електронна игра, с нещо друго такова. Ако чувстваш подтик, направи го, но трябва решение. Това е себеотричането. Виждате ли разликата между себето какво иска и себеотричането ни какво иска? Нашата воля е по средата и тя решава. Дали ще изпълни това, което себето иска, или ще изпълни това, което себеотричането ни иска, вдигането на кръста. И това решение, което волята ни ще вземе, то ще определи остатъка от живота ни. Някои хора цял живот няма да си мръднат пръста, а други ще бъдат активни. Защо? Защото едните са решили едното, другите са решили другото. Зависи от решението ни. Сега, Библията използва един термин, който е много важен да опише себеотрицанието, това за което говоря. Ние го знаем много добре този термин, но искам малко да го обясня съвсем накратичко днес. И това е терминът пост или постене. Вие знаете, трябва да постим, защото сме християни. Защото сме вярващи, трябва да постим. Великите пости. И така нататък. Пост. Като говорим за пост, ние обикновено разбираме, нали, да не ядем. Но под пост се има предвид всяко нещо, което правиш, за да спреш да бъдеш себичен само към себето и да насочиш погледа си към нещо друго. Нещо, което е извън тебе. Тоест да постиш от себе си, за да може Бог да направи нещо чрез тебе към другите. Това е идеята на поста. Човек може да пости неправилно, може да пости и правилно. Ако пости неправилно, няма смисъл от този пост. Искам да ви кажа, много вярващи постят
без да има никакъв резултат в техния собствен живот. И те самите, говорил съм с хора, които самите постят редовно. Имат си даден ден за пост през седмицата, имат си ден за пост през месеца, имат си ден за поста на 2 седмици, имат си пост по програма, но не са удовлетворени от това, което се случва чрез постенето им. Защото го правят неправилно. Какво означава неправилно? Означава външно, просто самото неядене. Тоест човека не яде, но въпреки, че не е ял един ден, той пак е същия себичен. Той пак мисли само за себе си, той пак прави само това, което на него му е изгодно, той пак прекарва времето си по същия начин, както го прекарва и ако не постеше, не търси Бога, не прекарва време с Него, не се стреми да чуе гласа на Бога, не върши нещо за Бог или за хората, не помага по никакъв начин, т.е. деня му минава по същия начин, както му минава и предния ден, само че в този решил да не яде. Това е външен пост. Решил си, че няма да ядеш и мислиш, че някакво чудо от небето ще стане, защото просто не си сложил нещо в устата си. А всъщност постът е, за да победиш себето и за да направиш нещо за другите. Ако постиш, за да не ядеш, но не правиш нещо за другите, това не е пост. Ако постиш, за да не ядеш, но не променяш себе си, това не е пост. По начина, по който Бог иска поста. Дори има хора, съм чувал, които постят, за да могат след това да се хвалят, че са постили. Библията ги нарича такива лицемери. Исус им каза такива. Защо? Защото те застават на ъглите. Сега в наше време не, но по това време, когато той го е казал, имало хора, които за да постят, застават на ъгъла на улицата, откъдето минават всичките хора и докато стоят на ъгъла, правят такива тежки физиономии, все едно, че вече тялото му едва не издържа, защото той е гладен, обаче е решил да пости. И хората, като ги видят, казват, то спости днеска. Тоест, външно се разпознава, че пости, но вътрешно нищо не се е случило. Той го прави, за да получи хвалба от хората. И тогава Исус каза, такива вече са си получили наградата. Те на небето награда няма да получат, защото я получиха от хората. Хората минаха и казаха, ашколсум, аферим, машала, този пости в момента. Пости обаче нищо не се променя вътрешно в него. Някои пък, други вярващи, с които пак съм говорил, всичко това са примери, които ви давам. Аз говоря с много хора постоянно и просто чувам всякакви неща. Някои постят и са включили поста в програмата си, веднъж седмично пост. Наричат го пост библейски, обаче го правят защо? Защото е полезно да се пости за здравето на човека. Полезно е за здравето на тялото. Като се пости, тялото се изчиства от токсините, така че дай да пости един път седмично за Бога. Какъв Бог бе? Ти постиш, за да се изчистиш от токсините. Обаче си пак толкова себичен, пак толкова не търсиш Бога, пак не те интересуват другите, пак не правиш нищо от това, което трябва всъщност да правиш за целта на този пост. Вижте обаче какво казва Бог за поста. Този пасаж е толкова уникален в Исаия 58 глава от 3 до 7 стих. Бог говори на хората си, които постят и се хвалят по този начин, които постят и седят по ъглите, които постят само външно, но не се променят вътрешно. Бог им казва чрез пророка си, в денят, който сте решили да постите, вие пак се предавате на своите си удоволствия и изисквате другите да ви вършат вашата работа. Постите, но в същото време се препирате и карате. Ама той поста, идеята е да не мислиш за себе си, а да се отдадеш на другия. А ако ти постиш и се скараш с другия, каква е идеята на този пост? Постите, но в същото време се препирате и карате, дори се биете си умруци. Не постите така, че гласът ви да се чуе горе. Това е. Много християни казват, ще постят 2 пъти седмично. Обаче после казват, защо Бог не ми отговаря? Защото поста не е да не ядеш. Поста е да победиш себето с себеотрицанието. Поста е да промениш себе си. Поста е да намериш Бога в живота си. Поста е да направиш нещо вътрешно като промяна, за да може да спреш да мислиш за себе си и да бъдеш полезен за всички останали. Такъв ли е постът? Бог продължава и ги пита. Такъв ли е постът, който аз съм избрал? Не би ли трябвало, Бог задава въпрос, не би ли трябвало по време на пост човек да смирява душата си? Или просто само външно трябва да наведе глава
и да се посипе с вретище и пепел, да покаже, че пости. Това ли ще наречете пост и ден угоден за Господа? Толкова хубаво е обяснено. И накрая Бог казва, постът, който аз съм избрал, не е ли с цел да развързвате несправедливите окови? Тоест някой по някакъв начин е вързан от нещо, което е несправедливо. Чрез поста ти забравяш за себе си, приемаш себе отрицанието в живота си, вдигаш кръста и почваш да следваш Исус, като отидеш при този човек и разкъсаш неговата окова. Не е ли това постът? Да разхлабите връзките на ярема, да пускате на свобода огнетените и да разчупвате всеки хомот. Не е ли постът ми да разделяте хляба си с гладния и да въвеждате в дома си сиромаси без покрив? С други думи, ако ти постиш, но видиш човек, който е гладен на улицата и го подминеш, това не е божественият пост. Постът е да забравиш за себе си и да дадеш на другия. Най-малкото това, което щеше да изядеш ти. Човек яде 3 пъти на ден, грубо казано, по колко лева на ден всеки различно яде, но дори да е 5 лева на вечеря, ако не споделиш това с другия, каква е идеята на този пост? Да отслабнеш. Не е ли да разделяте хляба си с гладния и да въвеждате в дома си сиромаси без покрив? Не е ли като видите голия да го облечете и да не се криете от своите еднокръвни, демек от роднините? Постът е с цел да се спрат къвгите, да се спрат караниците, да се спрат юмруците. Постът е с цел Божията любов да ни промени. Така че да спрем да мислим за себе си и да започнем да благославяме тези около нас. Дали са близки, дали са роднини, дали са приятели, дали са колеги, дали са хора от църквата, дали са хора от селото, от града, няма значение. Но постът е да спрем да правим това, което правим, което изнася само на нас и което прави да е удобно само на нас. Но ако правим нещо, което предполага себеотрицание, да го правим вътрешно, не външно. Да го правим с мислите си, с отношението си, с сърцето си, с делата си, за да може то да има някаква стойност в начина на живота. Един баща докара сина си при Исус и преди това го беше закарал при учениците на Исус. Учениците се молиха, не можаха да изцелят детето. Закара го при Исус, бащата, и му каза, Господи, ти можеш да го изцелиш. Исус му каза, за да се случат тези неща, трябва време на пост и на молитва. Така че Исус каза на бащата, изчакай ме сега тук с сина си, аз ще отида да се моля няколко дена и да постя, и после ще се върне и ще го изцеля сина ти. Така ли му каза? Не, защо? Защото той беше готов. Защото предния ден беше постил. Защото същата сутрин беше постил. Защото по-предния ден беше постил. Защото по-предния ден беше постил. Ставаше преди другите. Т.е. за да можеш да служиш на другия, когато той има нужда от теб, ти трябва да си готов предварително. Няма как да му кажеш, този род не излиза, освен с пост и молитва, остави го сега, обади ми се с 1 месец. Нека да постя малко. То няма да му свърши работа на човека това. Ако не сме готови предварително. А за да сме готови, трябва ежедневно да се отричаме от себе си. Това не означава да кажеш, че се мразиш. Напротив, означава да отречеш това да мислиш само за твоето благо и да започнеш да мислиш и за другите. И да молиш Бог да ти помогне как да бъдеш полезен на другите. За да може, когато дойде момента, някой да дойде и да каже, брат, сестра, помогни ми, имам нужда, не да кажеш, зает съм, а да кажеш, готово. Може да не ти е удобно, може да ти се спи в момента, може да не ти се излиза. Обаче, ако си постил предварително, ти ще кажеш, идвам. Може да ти е трудно, може да ти е неудобно, може да те сболи, но ти ще си взел решение. И това решение ще те направи благословение за някой друг. Това е идеята на поста. Исус беше готов. Готов беше, защото всеки ден се молеше и казваше, Отче, не моята, твоята воля да бъде. Да бъде волята ти, да дойде царството ти, както на небето, така и на земята. Ежедневния хляб ни давай, ежедневно ни пази от лукавия. За Исус това беше ежедневие. За нас също трябва да стане ежедневие.
Постът е много важен инструмент, който Бог ни е дал, за да можем да побеждаваме себето си. Всички обичаме да си хапваме. Библията има много такива примери. Имаше един Исав, който толкова беше гладен, че беше готов да си подари първородството на своя брат, само и само да му да яде, другия да яде. Глада е страшно нещо. Заради глад хората са готови да убиват. Нашия стомах в Библията пише, на някои хора Богът им е коремът. Апостол Павел го каза това нещо в Филипяни 3 глава, 18 и 19 стих. Исус в пустинята, докато постеше, дявола го изкушаваше. Постът е голямо оръжие. Защо? Защото просто обичаме коремът си, стомахът си. Обичаме да си угаждаме. Не говоря само за храна. Обичаме това нещо. За някои хора ще е по-лесно да пропуснат събрание, да пропуснат молитва, да пропуснат събитие, да отидат да се молят за някой, но такива няма да пропуснат хапване през деня. Трите яденета са нагласени. Нищо не може да ги спре. Нищо не може да ги промени, нищо не може да ги обърка. Затова е нужен поста. Но не само пост от неядене, а поста на себичността да бъде съкрушена и себеотрицанието да застане при нас. Поста е нещо интимно между нас и Бога. Няма нужда да заставаш на ъгъла и да кажеш, днеска ще постя. Да обиколиш приятелите си и да кажеш, днеска постя. Знаете ли, днеска ще постя. Да се обадиш някой по телефона, не мога да дойда, днеска постя. Няма нужда никой да знае, че постиш. Фактически даже по-добре е никой да не знае, че постиш. Защото тогава има една такава магия вътрешна, която се случва между тебе и Бога. Ти си постиш, защото ти си решил да постиш. Ти си постиш, защото си решил да съкрушиш себе си. Постиш, защото си решил да смажеш егото си и да кажеш, Господи, помогни ми да започна да мисля и за другите. Затова постиш, няма нужда някой да го знае, това, че постиш. Важно е да се пости скрито, в скришната стая, каза Исус. В мястото на тази стаичка, където никой не знае. И Отец, който вижда това, което правиш в тайно, той ще те възнагради. Няма нужда пред другите. Днеска ще постя. Нали? Поста е нещо, което изисква време. Нещо, което се прави постоянно. За първата църква се казва, че чакаха пред Бога. Цялата църква се събра и чака в продължение на 10 дена. Чака, пости, моли се и тогава дойде Петдесятница. Святия Дух слезе много силно. И толкова много хора съм чувал днеска да казват, ние имаме нужда от нова Петдесятница. Защо не идва Петдесятница? Защо Бог не слезе по същия начин? Защо не дойде Духа? Аз не съм видял до сега църква, която 10 дена е седяла всички заедно, ден и нощ, да постят и да се молят. Откъде да дойде тая Петдесятница? А колко вярващи познавате лично, които са постили 21 дена, като пророк Данаил, за да получат отговора? А колко вярващи сте чували да са пости 40 дена, като Исус и като Моисей? Как да дойдат тези отговори? Нали? Себето е нетърпеливо, а себеотрицанието е готово да даде от времето си на Бога. За съжаление обаче в наше време чакането на Бога е като някакво изгубено такова умение, изгубено изкуство. Ние искаме всичко много бързо да стане, всичко да е показно, всичко да е с хвалба. Всичко, което отнема малко повече време, за нас е загубено време. Но искам да ви кажа, времето прекарано с Бога в пост, и под пост нямам предвид само неядене, а отделяне за Бога и смачкване на егото не е загубено време. То е скъпоценно време, защото е прекарано с този, който, ако прекараш с него това време, той може да ти даде една идея след това и животът ти да се промени толкова по-бързо, колкото няма ти стигне целият живот да го направиш по-човешки. С една идея, с едно нещо от него, което е станало в следствие от това, че си прекарал време с него. Така че какво предпочитаме? Хората да казват за нас, това е Божий човек, той пости. Всяка седмица по 2 пъти на седмица той пости. 50 пъти вече е постил по 7 дена и в момента е в ден 3 от един 40-дневен пост. Това ли предпочитаме или хората да казват, когато този човечец се помоли, аз усещам Божието присъствие.
Когато този човечец се помоли, аз усещам Божията радост. Когато този човечец се помоли, аз усещам Божият мир. Кое предпочитаме? Да ни хвалят другите и да загубим небесната си награда, или да направим вътрешна промяна и когато застанем пред Бога, всички да усетят Бога, а не нас. Това е разликата между себето и себеотрицанието. Себето иска да го похвалят, искат да му кажат какво е направило, искат то да покаже какво е направило, обаче така се губи небесната награда. Така получаваме награда от хората, които са ни похвалили. Но ако в скришното място, тайничко търсим Бога, ако постим пред Него, ако сме гладни и жадни за Него, да го преживеем, ние смирено ще се променяме и смирено ще мислиме и ще действаме за другите повече, отколкото за себе си. И тогава всички ще усещат любовта на църквата. Тогава всички ще усещат Божията любов и грижа и присъствие чрез църквата. Амин. Благодарим Ти, Господи.